абитуриентка моя. А, нали много ми отива? Нищо, че беше преди горе-долу 20 години. Айде, важно да бъдем говориш, запазени. Сега не лъжи хората, да. И какво си? Гала, какво прави ти през уикенда? Как си прекара? Видях, че ти си била на бал. Занимавах се с градината, плевих, косих и други такива неща. Защо? Питам аз горе-долу през целия уикенд се занимавах с хранителни магазини, обикалях, зареждах си ресторанта. Браво на теб. Да, но искам да ти кажа, че не само аз съм правила това, а и Силвестър Сталон. Единственото лошо нещо в цялата ситуация е, че не сме пазарували заедно, така на доста различни места. А ето, веднага пускаме видео, за което ти говоря. Слай пусна това видео в социалните си мрежи, как с, нали, абсолютно в негов стил, с черните очила и как пазарува. В началото всичко минава спокойно, това казва той, но за съжаление видеото не продължава много дълго, тъй като след това е бил нападнат за много селфита, когато вече са го разпознали кой е, което е абсолютно нормално. Не знам как бих реагирала, ако видя Силвестър Сталон в магазина, докато пазарувам, сигурно. Първоначално няма да повярвам, ще помисля, че някой го имитира, но след това, когато се убедя, че е той, селфито със сигурност ще бъде гарантирано. Така е. Ужасно, направо ми е мъчно за тези хора. Представяш си, иска да влезе той да си избере, не да прати някой друг да му напазарува, да се помотае, да поузяпа, да си хареса нещо. Ами така е, но всеки си плаща цената на славата. Да. Но пък той сега е много щастлив, защото сподели малко преди да качи това видео, качи друго, което Кралят на Тълса, втори сезон се подготвя и той е много щастлив, че отново ще снима този прекрасен сериал. Явно изключително много го обича, защото така доста при повдигнатото настроение разказваше, че да ни е било много радостно за него, че е получил поканата и новината, че ще се снима втори сезон. Така, Силвестър Сталон си се разхожда из хранителните магазини, но мисля, че това е най-интересното място, където можеш да намериш хубави находки, които да си купи, защото аз искам да ти покажа едно място, което имаше доста по-интересни и екстравагантни, така ако мога да си изразя, неща. Битака. Спомняш си, че преди време хвърлих една ръкавица в нашия ефир и че няма да скоча сама, ще скоча с нашата любима актриса Елеонора Иванова Нори. Тя си спази обещанието, в 5:30 станахме и дружно се понесохме към Битака. Да. И сега мога да представя на теб и на нашите зрители следващият репортаж от Битака. Скъпи приятели, както знаете, обещаното си обещано, а един човек, който винаги си спазва обещанието, е до мен, Елеонора Иванова Нори. Знаете колко много ми обича целият ни екип. Тя обеща да дойде на Битака с нас и ето, Нори, добре дошла. Ами, да, добре си заварила. Или обратното, аз си Нори. Да, да, аз така се чувствам в момента в свои води. Аз въобще не се чувствам в свои води, както видя още от паркинга ни започнаха с О, телевизора е тука. Почнаха ни, те първо ще ни подхванат. Така, сега е време да влизаме. Къде ще ме водиш? Аз ще те заведа, пък ти ще видиш. Добре, давайте. Нори каза, че когато нямаш детско представление, идваш тук. Обясни ми това. Ами не е ли това най-прекрасното място да намериш интересни образи, да поговориш с хората, да разгледаш? Човек, когато се занимава с изкуство, според мен постоянно трябва да трупа интересни образи и да бъде сред хората. Какво по-хубаво? Ти винаги си намираш приятели, ето и сега си я намерих. Здрасти, намерих си, да. Тук може да си намерите всичко, каквото ви трябва. Много ценни работи може да си намерите. Кънки за лед. Ти можеш да караш кънки? Мога, да. Мога. Сериозно? Да, наистина. Антики, какво да ти кажа? Да, прахосмукачките, я да видим тук да избереме нещо за нашия екип. Ей, гати, яките неща. Аз започвам да си идвам редовно тук вече. Чакай тук да не направим беля. Леко. Е, Нори, помниш ли, че едно време се снимахме с такива апаратчета? Как да не помня? Аз имам апарат от Битака, но лентов, да. На е ли? На тебе как? А, на мене? Аз вече си имам подарък. Ето, даже с кълъфа си го имам. Ма, ще идвам по-често на Битака, да знаете. Вече всяка рубрика в На кафе ми от Битака. Ето, на Бети хареса. Аз ти казах. Робот!
да обясня на нашите зрители, защо толкова много се изненадах, като видях робота. Защото Нори има един много любим турски филм «Почукай на вратата ми», не знам. Не го знам. Да, и там, понеже участват в момента най-актуалните аматьори, Керем Бюрсин и Хандея Чел. Хандея, знаеш, говорили сме си за нея. И тя му подарява такъв робот, защото казва, че бил като истински робот в живота. Има ли някой робот в живота ти, на който би подарила такова нещо? Робот в живота ми? Какво ще рече? И такъв безчувствен човек. Разбрахте. Ами, радвам се, че не ти разбрах въпроса, защото нямам такъв човек. Не, аз съм се заобградила с слънчеви хора, хора, които ме вдъхновяват, хора, които ме правят щастлива. И нямам човек, над когото бих подарила робот, им се много се радвам. Когато си харесам нещо, което е малко по-нестандартно, като тази сърничка, която с Бети харесахме, първата ми работа е да видя дали мога да я поправя. Да я поправя... Дефектите, да. Не знам. И така, и си разглеждам и си търся неща, които няма къде друга да се намерят, освен на битак. Апарат за кръвно, ако ти трябва. После може да си го измерим заедно. Нори каза, че Сета Копа си работила 3 дни. Искам да обясни защо аджеба актриса работи... Това как се казва? Шлайф. Шлайф. 3 дни. Машина. Виж аз колко съм наясно. Аз ще обясня, няма проблем. Флекс, не шлайф. Флекс ли е? Флекс е, да. Боже, аз мислях, че е шлайф, не е ли? Не е ли шлайф? Ето и аз не знам. Нищо, тук има поне кой да ми обясни, благодаря. Еми... Точно така. И като купуваш, също трябва да знаеш какво купуваш. Не като мен. А добре се, защо работи тогава с шлайф? Явно с флекса не си работила, ама... С флекса ще съм с шлайф, защото трябва да си подготвям, да си подсигурявам лятото, да ми е хубаво по къмпинги, да си правя навес на караванката, няма как. Знаеш, ще дойде ми на караван. Айде и там ще ви чакам. Много яко ще е по Бански на морето. Мъжката част от екипа ни ще е най-доволна. Виж колко работа всъщност е на къмпинг. Тук наистина има огромно изобилие от книги. Въпросът е, че наистина трябва да седнеш да ровиш и да намериш нещо запазено. Мен ми е много тъжна клетка, честно казано, тези нахвърлени по земята книги, но пък макука за едни е богатство за други. Мен също ме натъжи да гледам по този начин книгите, но може пък да си намерим, виж. Том Сойер. И да дълбери син. Да. Ето ни! Не. Ето ни! И ето сега аз ще подаря тази книга на Нори, защото това сме аз и тя. От кого мога да си купа книгата? Книгата. От теб. Добре, ето. Колко парички? Ето, чук е ефтино. Дръж ми подарък. Аз съм ги писал тия книга. Чакай, това е още една нова служба. Закон на движението по пътищата. Минах през това. Те първо ще минавам още. Искаш да ми кажеш, шофьорска книжка ли си? Да. Кога? Миналата седмица, във вторник вече ще е в мен. И ще ме возиш. Ето, Нори много искаше да ви кажа, още когато снимахме филма Чалга, тя ужасно много искаше да изкара курсовете и тя да може да шофира. Изкарах ги, най-накрая намерих време и ги изкарах. Вече ще съм шофьор. Кое ти беше най-трудно? Практиката или листовки? Защо на мен да ти кажа честно да уча знаците и тези неща, ми беше много по-трудно от това да практикувам. Най-трудно ми беше да изтърпя инструктора. Изтърпях го. Поздрави за твой инструктор. Добре, че ти е дал книжка. Вече не може да се върна. Вече не може да ме пипне, да? Край. Не случайно снимаме това акордионче, защото Нори ти ни сподели, че като малка си имала такова. Аз не знаех, че си свирила на акордион. Аз също не знаех, че съм свирила на акордион, но го имах. Не съм свирила, като всички деца, които имат интерес към всевъзможни музикални инструменти. Просто някакси така ми спомни някаква много определена приятна част от детството. Моя беше червен, но беше абсолютно същия. Айде да я спазарим. Айде. Нори ще се пазари за братия Архирови. Айде, чак сега да видя колко имам, аз да не съм тръгнала с много. Ма ние затова сме дошли.
Значи аз имам... Лев и 80 имам. Лев и 80. Може ли за лев и 80? Толкова имам. Ето, заповядай. Много благодарим. Бети, това е подарък от мен. За теб специално. Благодаря ти. Тръгваме си с подаръци. Ето тук сега си попаднах на моите любими вещи. Най-много обичам да си разглеждам всякакви махагонови фигурки. Точно сред такива неща съм попадала на най-интересните находки. Последния път даже си взех слонче, кученце, чепече, всичко възможно. Това за мен са ни от най-интересните неща. Мене, между другото, като един пишещ човек, много ми прави впечатление пишещите машини, виж. Едно време, компютри, и така са се пишели статии, Нори. И като сбъркаш нещо, няма delete бутон. Почваш наново. Дали няма delete? И тук трябва да се е трилома по някакъв начин, ама как ли? Сменяш листа. Сменяш листа? Не знам, сигурно. Това ми навлежда на мисълта да ти попитам, когато сбъркаш нещо в живота, ще всички грешим. Сменяш ли листа или поправяш грешката? Според мен една грешка не е грешка, когато се получиш от нея. Естествено, нали, това е голямо клише, но когато допусна грешка, когато аз самата се греша спрямо някого или спрямо себе си, наистина се опитвам някакси да вляза в този проблем. Тоест да не махна с ръка и да продължа напред, ами наистина да си дам сметка какво съм направила, защо съм го направила, как това нещо е повлияло на другите или на мен самата. И наистина се опитвам това нещо, ако го повтарям, то да го повтарям съзнателно, да не правя грешките си просто ей така. Ами ако ще греша, то тогава да знам, че греша и да се хвърлям надолу с главата напред и така да действам. Ето за това те харесвам. Айде да се хвърлям още малко с главата напред тук. Еми, Нори, взехме си по няколко неща, обаче ми беше много готино. Много ти благодаря за тази разход. Забавно беше, нали? Много различно и сякаш излизаш от зоната си на комфорт, от това, което си свикнала по принцип да правиш. Да, със сигурност. На мен наистина ми действа много зареждащо, отпускащо. Приятно ми е да бъда на места, някакси, на които по-рядко се чувствам сякаш на място, което ме кара да наистина да се чувствам добре в кожата си, да се чувствам себе си. Ти винаги си истинска, където и да си на мястото, на точното място, обаче искам само за финал да те върна към мястото, където най-много тежиш, а именно киното и театъра. Какво да очакват нашите зрители? Къде могат да те гледат? Отскоро вече по кината е и филма на Саня Борисова, в който участвам. Никога не е просто секс. И не знам, мисля, че ми предстоят някакви нови неща, но да не участвам работата, нищо няма да кажа. Театъра все пак. И в театъра, май. Игри в задния двор, аз много искам да го купя. Ами, Бетка, каня те специално да гледаш Игри в задния двор. Това е едно от най-любимите ми, най-сложните за мен представления. Така че за мен ще е голяма радост да дойдеш в Сълза и смях и да гледаш Игри в задния двор. Еми, Нори си спази обещанието, бяхме на битака и аз си спазвам моето. Ти не си спази твоето да ми донесеш нещо от битака, но както и да е, ще ходиш пак. Ще ходя да. Пак. Аз си взеха, видиш, Нори, какво ми подари плоча на братя Аргирови. Да. Ние минахме безпроблемно през битака, даже много ни се радваха. Аз си мислех, че ще имаме някой проблем с камерата, с микрофона. Уви, не, пак ни поканиха, така че наистина Браво. Пак ще ходим. Не толкова безпроблемно, обаче минава турнето на Ники Минаж. Веднага ти казвам защо. На летището в Амстердам, малко след като тя вече си е в бушчето, което ще я придвижи към хотела, тя има проблем. Охранителите молят отново багажа и целия да го свалят, за да може да бъде проверен, тъй като всички казват от охраната, че там е намерено малка част от канабис. Започва един спор. Ники Минаж е категорична, че това е саботаж. Някой иска да саботира нейното турне и намира всякакви начини това да се случи. Накрая се разбира, че просто е на охранител, подхвърлено на част от охраната, цялата, която е там. Турнето си минава както трябва, вечерта наистина е незабравима, но за съжаление по този начин тя е качила точно това видео, в което се разправя с човека, който е част от охраната на летището. Викната и полиция, претърсено, но все пак най-хубавото е, че нали, има така да се каже добър
добър завършек. Всичко тя е успяла да пее, когато турнето и продължава. Сигурна съм, че безпроблемно и много прекрасно турне ще има нашият любим изпълнител Любо Киров, тъй като той стартира от момент само да погледна 10 юли от Плевен. След това, разбира се, му предстоя да мине през Варна, Бургас, Стара Загора, Велико Търново, докато не направи накрая един финал в Арена София. Но това, което тези дни ме изненада в профила на Любо, е, че той е успял да се срещне с папа Франциск. На 24 май той е бил част от делегацията на президента Румен Радев и в момента виждаме кадри от неговият инстаграм профил. Честно да си призная, Гала, гледайки тези кадри, така не мъничко му завидях, тъй като на мен това ми е доста голяма мечта. Много искам. Била съм няколко пъти в Рим, но за съжаление никога не съм успяла поне да го видя отдалеч. За Любо сигурно също е много паметно събитие, имайки предвид, че той е учил теология, така че... Със сигурност. А докато съм на тема турнета, искам да кажа и за едно предстоящо турне на Софи Маринова, Йордан Камджалов. Всички знаем, те вече говориха при нас, т.е. Йордан Камджалов даде интервю в панелската ни част, която обясни за това, което им предстои на него и на Софи. Е, нещата се развиват още по-бързо. Вече има датите, те са в Бургас, в Варна, в Пловдив. Втора дата има в София, в зала 1 на НДК, Мистерия и свобода. Така че чакам с търпение. Аз лично ще отида на Фин на градовете да видя, защото това за мен е много интересна колаборация, която има двамата. Искам обаче да обърна внимание, за съжаление, през по уикенда Софи отново стана жертва на хакери в социалните мрежи и казвам го не случайно, тъй като искам да обърна внимание на нашите зрители. Никога не дейте да се подвеждате по фалшиви профили. Бъдете сигурни, когато излезе видео с самия човек, но не и такива написани неща, събират членски внос от нейно име. Искате ли да вземете моя членска карта на сумата от 2000 лева, така ще получавате първи новините за мен, песните ми и така нататък, което, разбира се, е абсолютно недопустимо. Така че, скъпи зрители, фенове на Софи Маринова, не дейте да се подвеждате по такива писания, а снимката, която виждам и която минава редом с измамните писания, е от снощи, от наградите на БГ Радио, където Софи излезе да изпее своя дует с Дони. Много я обичаме, Софи, така че обичаме българската музика. Продължавам нататък с още един изпълнител, Галин, който за трета поредна година, не знам дали е поредна всъщност, но просто за трети път той беше абитурент. И ако се чудиш защо? Защото той беше кавалер на своята певица Мирела, виждаме ги. Той така шеговито написа за трети път абитурент. Аз като смятам, единият път е бил на своя бал, втория път на Мирела, третия, ако не се лъжа, беше отново на една от неговите изпълнителки. Но пък аз, както го гледам, Галин, много си мъждива да си абитурент, абсолютно. По нищо няма да кажа, че не отстъпва на 18 годишните. А към една друга дама, която не отстъпва на 18 годишните абитурентки, даже Маделина. Отдавна не сме говорили за нея. Това се раздели с Григор, ние така си я пропускаме общо взето в нашите новини. Но сега, когато я видях вчера с тази рокля, с булото, нали, тяло там вало, си казах, боже, тя се жени. Да, ама не се жени, направи нарочно това видео, за да опровергае плъзнали слухове. Ако си спомняш, аз също мисля, че го пуснахме в нашата рубрика. Преди няколко месеца излезе пък един видеоклип, в който тя танцува върху една маса. Това беше още по времето, когато беше с Григор. И тогава, нали, тръгна слуховец, сега пак се завъртя този видеоклип, че тя танцувала там, нали, на богати господа, върху масите в Гърция и така нататък. Е, тя пусна това видео, което е с булчинската рокля, за да обясни, че всъщност това е работата и на модел. Тя тук е снимала някакъв вид реклама и не е хубаво да се дават заключения, да се пишат грозни неща, при условие, че тя може да бъде често видяна във всякакви образи, защото това е нейната работа, да минава от образ в образ. И за финал ти оставяме една наша родна красавица, Джулиана Гани, която само чакаше да дойде финал на капките и отпраши да почива. Иначе каза ми, няма да почивам, ще работя. Да, ама ето я, тук е в Тунис. С нощи ми се похвали, че е само 33 градуса. Отишла е в Сахара, в пустинята, където е видяла как се прави там хляб. Било е супер интересно. Имаме и такова видео, колегите ще пуснат. Къщите на хората, които живеят там, пък били под земята. Мисля, че това е една от тях, тъй като трябвало да се пазят от студа вечерно време и от горещините, които стигат до 50 градуса. В пустините била в най-голямата ферма за крокодили, дори е хранила крокодил. Да. И също така е посетила много интересни места, но аз я чакам тук, да ни разкаже вече. Точно така. Гледай, моля. Какво правите, бе, Никола? Тук в Великобритания. Чудим се, какво да сготвим, Гала? Даже мисля, че сме намерили точната рецепта, протеинов. И аз, Станислава, да видя откъде се чуете какво да сготвим.
Ето, господин Кама, имаме ли протеин? Голямо чудо. Имаме протеин, даже е най-добрия протеин. Аз ще ви избера какво да сготвите. Я една реклама. А, ние си избрахме вече. Избрали, не избрали. Дай Никола да избере, че сте ли само от Перник, знае.